Уважаеми дами и господа, добър вечер и добре дошли на това страхотно семейно тържество на Иван и Лили. Искам да чуя вашите бурни аплодисменти за семейство Боневи. Нека сега всички станем на крака и под звуците на Менделсон посрещнем младото семейство. Уважаеми гости, наред с кумовете, искам да ви представя и точно тях. Кръстьо и Любина, семейство Средеви! Уважаеми гости, българската сватба е най-богатото на традиции и символика тържество, което носи в себе си многовековната история, душевността и бита на българския народ. Под власти на традициите, както нашите праотци са посрещали добри гости в земите и домовете си, така и днес нашата свекърва ще посрещне с хляб и мед снаха и сина в дома си. Нека свекървата захрани младоженците. Зори сватбени, тя умесила тази пита, тарявайки снаха си с опита, натрупан през годините. Добре дошла в нашия дом, като ставаш и наше дете, а ти, сине, обичай съпругата си и я подкрепяй. И помнете, че да се завлюбите е порив, да се съберете начало, а да останете заедно за цял живот е прогрес. Дами и господа, аплодисменти за свекървата! Дами и господа, горчивото вино символизира здравината и сплотеността на младото семейство. Скъпи младоженци, изпийте до дъно благодатната напитка, напитката на боговете, защото идва момента, в който ще ги попитаме: горчиво ли е виното? Дами и господа, аплодисменти, горчиво! Горчиво за Иван и за Лили и семейство Боневи! А ние счупеното ще преброим колкото парчета, толкова момичета и момчета. Скъпи младоженци, сватбеният път е път, който се изминава от двама влюбени, две души, готови да го извървят заедно до край. По бялото платно минете, чето ритнете. Нека водата се разлее, нека здравец да премине. Аплодисменти за семейство Боневи още веднъж. 2 метра вода, 200 години щастие за вас, скъпи младоженци. Под нашите бурни аплодисменти и отново под звуците на Менделсон, заповядайте на вашата сватбена маса, която ви очаква. Заповядайте и вие, скъпи гости. Има ли аплодисменти за младоженците? Ето ги тях, семейство Боневи, Лили и Иван. И техните кумове, семейство Средеви. Скъпи гости, добре дошли в ресторант Копчето. От името на персонала, от мое име Олег Джи, ви пожелавам едно страхотно и приятно изкарване. Заемете местата на вашите сватбени маси, защото ние ще дадем още малко глътка въздух на кума, преди да чуем и кумовото слово и първата на здравица за вас, скъпи гости. Още веднъж добре дошли!